питате защо се снимам канала. Да, това е доста странно. Но не го снимам за странност, а просто си направих един нов YouTube канал, който там ще съм активен най-много. Той се казва The Gold TV. Мисля, че съществува такъв. The Gold TV трябваше да окръста, обаче се обърках. За съжаление, иначе ето The Gold TV съществува. Съжалявам, че копирам, но не знам как да се окръста канала. Нали? Доста ми е странно. Ето го и него. Каналчето ми. Ето моят канал. Тук съм се абсолютно замия. Що не знам и аз. Ето ще оставя и това там долу в описанието да се абонирате. Също така може да посетите нещо си, което искате. Даже ако не искате, го посещавайте. Тук ще си направя една Facebook страница. Ще оставя и тук те, нали, ще си я поставя. Чакате да зацепи нета. Да. Няма се да се абонирате, вече паля съм горе и чао. Не че заскарахме с YouTube, но просто искам да създам нов канал, защото копирам един доста по-известен от меня. Да. Games TV. Вижте колко е известен. Ето излиза моя канал 4 сабскрайба. Ето вижте, това е копирал. Ето колко много хора копирам. Това пак да Game TV. И да, аре. Как съм се кръстил канала? The Game TV. Да, и аре, чао.